Според справката на ДАНС, първия сигнал е постъпил от мъж и жена от Плевен още през 2024 година, според който съществуващото НПО, Национална агенция за контрол на защитените територии, представлява секта и привлича малолетни деца. Мнение, че внукът им е дете в риск. Поверено от родителите си на Ивайло Калушев, детето пребивава в хижа Петрохан, изолирано от семейството си и няма никаква яснота относно действията, използваните от организацията методи и какво е въздействието им върху психиката на внукът им. Акцентират, че откакто живее в хижата, детето е започнало да проявява признаци на отчуждение към близките си и агресивност. Детето е било ученика в 134-то средно училище Димчо Дебелянов в София, откъдето е бил отписан от майка си през октомври 2023 година и е записан в частно лицензирано училище Космос в село Осойца, община Горна Малина, област София, но не посещава учебните занятия. След сигналът институциите твърдят, че са се задействали, но на 17 юни 2024 година бабата и дядото оттеглили жалбата си и молят разследващите да не разследват повече случая. В това време Сдружението на Ивайло Калушев вече има договор с МОСВ за съвместно опазване с държавата на защитени територии по Натура 2000. Впоследствие заграждат огромна територия и изпълняват и охранителна дейност. Експерти от държавни ведомства и представители на други неправителствени организации, сред които ръководители на различни структурни звена на МОСВ, бившият изпълнителен директор на ИАГ Александър Дунчев, Сдружение Балканка, Българско дружество за защита на птиците, Световен фонд на дивата природа ВВФ в България и други, са единодушни в становищата си за недопустимостта и незаконността на действията. По оценка на Стоян Бешков от Природонаучен музей БАН, въпросната НПО наподобява паравоенна формация на ключов проход, контролираща голяма територия. Последват още няколко проверки на ЯК и РДГ София и предписание Сдружението да премахне огражденията, но това не се случва. От ДАНС описват и една от срещите с институциите като напрегната. По време на проверката представители на АКЗ демонстрират арогантност и категоричен отказ да освободят държавна горска територия, която се преградили с вериги, катинари и електропастир и наблюдават с охранителни камери. Постоянният охранител на хижата Пламен Атанасов Статев заявява, че работи към на АКЗ и обитава постоянно сградата, срещу което получава заплащане. Познава отдавна председателят на УСА на организацията Ивайло Иванов, когото нарича командир. Посочва, че е живял около 10 години в чужбина, предимно в Мексико, Нова Зеландия и Австралия, където се е издържал основно като доброволец към НПО по опазване на природата. А докато трае казуса с проверките около оградената територия, постъпват и още сигнали за наличие на деца в хижа Петрохан. По време на проверката на място са установени 2 деца. Едното с адресна регистрация София и ученик в частно училище Космос, село Осоица, като по данни от оперативен източник неговите родители разполагат с скромни финансови възможности и вероятно биха били затруднени да плащат такси за обучение в частно училище. Другото дете също с адресна регистрация София, придружавано от по-големия си брат Николай Златков, който е в лагера на Ивайло Калушев от 2014 година. Децата пребивават в хижата с съгласието на родителите си и Ивайло Калушев разполага с подписани от тях пълномощни за извеждането им от страната. Така се стига и до поредния сигнал, този от Валерий Андреев, чиято майка публично го обяви като, цитирам, морален убиец на 6-мата. В сигнала самия Андреев заявява, че е сексуално насилван от Ивайло Калушев, с обяснението, че била практика за духовно извисяване. Да, самите медитативни практики тогава още не ставаше въпрос за сексуални практики. В началото беше изключително свързано само с визуализация, светлина и така нататък. Сеансите по-скоро бяха това, което и насочването в сеанси, защото аз ги разграничавам от медитацията като буддийска практика, която също имаше този елемент. По сигнала на Андреев започва да работи отдел киберпрестъпност към ГДБОП в края на 2024 година. Издирват още потърпевши, за да докажат версията, но не откриват нищо и прекратяват случая. В същото време постъпва нов сигнал от Свилен Свиленов, мъж от София, който твърди, че синът му пребивава целогодишно в хижа Петрохан, записан е в училище Космос, но не посещава учебни занятия. През годините Калушев подменял малолетните и непълнолетните си сексуални обекти, момчета, вероятно поради факта, че след като навършили 17-18 годишна възраст, губел интерес към тях.
По данни на Свилен Свиленов, Ивайло Каушев се е провъзгласил за лама и вярва в будистката теория самсара, кръговрата на прераждането. Създал и организирал секта, обект на която са малолетни деца. Няма отиване и връщане, децата живеят там постоянно, откъснати от училище, семейство и приятели. В доклада ДАНС прави извод, че всички деца са отписани от училище и са записани в конкретно частно такова. И още, констатират и факта, че с децата е блудствано и правят препоръка към прокуратурата, че Калушев е, цитирам, относим към глава 2, раздел 8 от наказателния кодекс. Защо обаче не са последвали действия е въпросът, на който все още всички чакат отговор.